Давай. Здравейте, приятели! Днес ще играем Rainbow Friends Chapter 9 с моя приятел Денис. Преди да почне това видео, абонирайте се за нашия канал, харесайте това видео и ако искате оставете коментар. А можете ли да се абонирате за 3 секунди? 3, 2, 1, край! Вече сте се абонирали. Включително за деца под 12 години. Добре. Айде, Тони, има 10 секунди, бързо ела. И дано, аз и Тони да оцелеме. Аз той ми иска такова жената чудовище, Саян, други ужасни чудовища. Да. Ето го и този защо се изгубихме миналия път. Миналия път. И стана много тъмно и джампскер. Ага. Ето го и този дядка. Дядката е Савик. Да. Дядката е Сигма. Сигма Пейс. What the fuck? Те с двамата. Денисе, трябва да се пазим от зеленото чудовище. Да, това е проблем. Ама иначе е бавен. Ама с дългите си ръце, когато трябва да те следвам, става ли? Да, става. Айде, Антоне. Ето го. Трябва плумпс да съберем. Хора. Ето един плумпс вече намерих. Бързо! О, не, кутия! Мали за малко. Давай, сваля се. Той ще умре. Буквално го блокирах. Зеления тип. Ако го чувате... Бегай. Колко още има? Хора, абонирайте се за нашия канал за още. Бегай. Той тук ли е синя? Ела тук. Слагай. Още един остана и минаваме тази нощ. Тая нощ сякаш бързо минахме. Аре да минеме през зиплайна. Are you out of your mind? И той какво направи? Направи скочи. Задно салто. Да. О, не. Така. Сега ето и нещо трябва да правиме. Ще стане сложно. Аре сега и хеликоптера. Хеликоптер. Паракоптер. Някой умреха? Да, разбира се. Аз съм дека да хедо. Ти свали ли си я? Или зелена? О, не. Може да е наблизо зеленото. Ще го видим. Аз ще използвам зиплайн. Ако искаш ти. О, не. Ето. Не, там е и синия изрод. Ето. Видя ли? Айде, кто? И дядката умря.
Смисъл, шипна си тиквата. О, да. Вече 4 сме. Да. Значи ти искаш да игра на Rainbow Friends, да? Ага, да. А после... Дано да оцелеме, хора. Ако оцелеме, абонирайте се за този канал и харесвайте видеото. Денис... Защото ти чудовище ще ти хване. Вика, Антоне, търси Лукис. Не. Той е под моста. Къде си, че? Блюз Кастъл. Плюс каста. Да, вече те знам къде си. Ето там е зелен. О, не, бягай, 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 бягай. Знам, че да не се насочи. Ето, ето. Не, в друга посока, айде. Не бе, ела, той не ни вижда. Друга. Ела, бе! Да, зеления е там. Където слагаме лукейс. Ах, ти зелен! 3 сме. Да. Много ясно. Айде, ще минеме! Айде. Не. О не, голям проблем. Следва Скаян. Да. Така. О не. О не, голям проблем. Да. Сайон. Не. Ужас. Да, 3 сме. Гад. Слагай кутията. Не бе. Както предния път. Айде. Мале, за много. Добре сега. Още 7 шугара трябва. Той се е скрил на шкафа. Там. Бе, излизай от този шкаф, търси шугар, не стой там като един страхливец. Излизай. Айде, жълтия. Как скочи? О, не, стой! Да. О, не. Айде сега. Давай. Пърпъл слерева. Какво беше това? Не знам.
Зад нас идва. Тя ме е хванала. О, Ти не. умря ли? Голям проблем. Хора, Антон умря ли? Антони умря ли? Не, още съм на Виенското колело. Слизай. Така, още един шугар трябва. Значи, Ето с друга. може, вероятно, да бъде в това Blue Castle. Не, Blue Castle няма. Аз мисля, че проверих, там няма. Едно имаше, ама аз го взех. Значи аз Още... Само един. О, не. Синьото чудовище е при мен. Внимавай. О, не! Да, Не, връж. не! Бягай, ако не. те... Умря ли? Не умрях. Добре. Защото аз това... Ти бил ли си хващал някога от Саян? Защото аз да. Хора, дали... Оп! Само как мина този Сайъм. И това е жена. Да бе. Просто така го наричам. Искам да се изгубваме. Да. Това е последно, трябва да оцеля. Да, Айде, и аз идвай. трябва да оцелея. Двамата трябва да оцелея. Ето. Трябва да следваме онова с онзи вагон с това. Трябва да следваме. Дето с такива кръгли това. И когато трябва да завие някъде, продължително натискам ляво или дясно. Добре. Така. Ето го. Ей това. Говоря. Ей за това. Така, айде. Станем сами. Да. Айде. Чудовищата. Почваме. Сега оранжевия ще минеме. Не, Айде, почваме. Саян. Сайън. Той после се появява. Не, той първо се появява после оранжевото. Така ли? Да. Айде. Точно. Забавно в кавички. Синия ще се появи тук. Сега и синия ще се появи тук. Нека. Няма проблем, спокойно. Ще оцелем. Хора, трябва да оцелем просто. Жълтия! Да. Ела, там не ходи. Там не ходи. И коста. Ай, той пада се. Сега трябва да бягаме. Сега трябва да бягам. Ти ме следваш, Антоне. Да. Следваш ли? О, не. О, не, Антон умря. Оцелях! Хора, оцелях! Аз не оцелях. Хора, оцелях! Хора, оцелях! Антоне, спектейтва има! You survived! Казах, че ще оцеля и това стана. Антоне, оцелях, да! И това беше от нас, хора. Абонирайте се за нашия канал. Харесайте това видео. Ако искате, оставете коментар. А от нас, чао! Чао!